Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидори и както ви казах при няколко дена, днес ще има турнир и утре също на 16 и 17, не знам кога го пуснах това видео, но искам да ви кажа, че ще ги пръсна днеска или поне ще се пробвам, ще играем отново с Вената, турнирът започва точно след 5 минути и се надявам да е много интересен, в смисъл, най-вероятно няма да бием пак, но ще се пробвам, всеки играе за себе си и се падат рандом хора да играят с тях, научете повече на 16 и 17, защото доста често правят турнири, доколкото знам с награди, така че може да следите, ако сте фенове на било да играете, става точно 4 минути, ще се пробим отново с Вената, да се пуснем едновременно, ако се паднем един срещу друг, ще го смажа, ако се паднем заедно, няма да се подсказваме такива работи, защото аз съм над тия неща, тия, които читват, просто не заслужават да играят игри, читерите, не. Така. Мога да спечеля почивка за двама в Банско. Много ми са хубави на ски. Никога не съм хубав на ски при живота си. Както и да е, 3 минути до началото на турнира, приятели. Три, две, но ска, играй сега! Да ви цъкнах и аз цъкнах. Дали се пуснем? Търсете игра. Няма се паднем в една игра. Никога не се падаме. Намерихме игра. На мен не ме е намерил игра. Намерихме ми игра току-що, чакай да видим дали има някой познат вътре. Няма ли? Да, добре. Духомир. Духомир? О, не! Защо не си Стефани, бе? Аз играя с Лъчезар. Ами успех, бе, ще се видим в следващата игра тогава. Да видим, играем с Лъчезар, който кара мотор, играем Начос и мобил 60. Нямаме нищо в ръката. Мобил, давай, бро. Изтече му реда. Пасай, какво да направим? Мисля, че ще спечеля още първата игра, аз съм много добър на билот. Едно време играх колко много, не може да си представите. Така, пасам, брато. Втора ръка, от тук цепим карта си. То с Афа Кърлия ме интересно, игра от iPhone. Ай, сега с дами, бе! Две дами, две валета. Тук ги вземам на купа. Тук ще ги вземам на купа или на всичко коса. А, без кос. А, моя, защо кажа без кос, бе? Брато, няма да остана без кос. Хубай, ще остана без кос. Добре, че го оставих. Добре, че го оставих, търси каро, сигурно ще искам да му върна каро, защото има десятка. Окей, вкараха на, браво. Чак ма яд. Три кари. Пет кари. Ух. Кукос. Не, не, пас. Ай, едно вале каро ми дай. Вале купа. То затръгне да избива на едно каро, направо ще много съм. Не, да избиваме да... Да издърпа едно каро. Йес! Е, сега са фана, купата и са чал просто. Купа! Дай купа, плиз! Йес! Тарадарадарадон, тия с карти са моите. Как да сваля картите? Свали. Ау е! Долу картите. А белота дали ще ми го обяви? Да, белот имам. Супер! Свърши играта. Далеч сме от трети точки. Еми първа игра загуба, какво да направим? Не може винаги бим. Съдба. Искай! Съпаднем ли от един път? Сега е по-вероятно да съпаднем, защото при малко всички едновременно се пускаха, разбираш? Да. Намери игра. Оооо! Усещам те, приятел. Или един сме заедно, или един против друг. Защото напълно едновременно не намери игри. Айде. Да. Ти са раздали картите още. Сърита ми ли под масата, е? Да. Да видим дали ще бим тя. Ни премия път не успяваме да се паднем, много интересно. Каро, пас. Така, не знам какво става сега. Какво имам? Майко, десятки честим. Аре, Любчо! Само аз. Ти де? Не. Чай, всъщност ти вземаш тук. Да, бе, цакам тук аз. Ато това. Да бе, тия хора как са с козовите. Що ти правиш? Нали ти ги взе на каро, трябва да се избиват козовите някак. Тей. Аре, дай ден. Ей, тъй като стане... Ще не вземат ли тук? Трябва да се попава да тръгна. Ей, каре. Съдба. Жестока. Де сте тузуите? Аз съм. Опа! Ето бе. Прибра ли го? А така. Ти прибираш, ти викаш като нямаш, прибираш тях ли? Еми да. Ай, тук ще се взема, айде да помогна аз, приятеля. Ето това е. Ай,
Какво да правя? Лесни точки. Хората ще кажат, че скамазваме 10 на 6. А, нищо не взехме от тази ръка, 10 точки. Гледай. 4 валета, 4 девятки, човек. Искам. А тъй, много хубави карти, бе, на мерси. Мода. Така, купа. Добре, бе, купа. Купа. Пика! Ти се. Всичко клас. Еми. Нали ще сгледа, да? Да. Купа, пика. Уа, то с кола направя. Чай сега, сигурно ще се стори странно. Ама, не. Тей. Сложно ли ти е? Спокойно е. Няма да се притесняваш. Всичко е наред, приятел. Я вземай тука. Всичко е наред. О, кой е играл този, бе? Този ти е играл сечено, брат. Ти ти е играл. Мяте. Този ти е играл сечено. Колко станаха? А, така. Девятки тука ми, вятки. Фъргат. Я да видим сега тук какво става. Колегата. Аре, Любчо. Нямаш ръце, кого ги мислиш? Тук колегата да не ги е казал всичко без нищо, а? Да не е вчерашен колегата тук. Да скупа за кой е база. Атака! Ен, той няма да... Убихме ги. Тепахме ги направо. Това е. Гледай, 20 но. Видя ли, върнахме 20 но, 30 но, 55, не сме толкова назад. Спатия. А те и моите такива? Да. Нарека, че няма си подсказваме. Да. Контра! Де има шашка така? Чакай, кой играе? Те играеш чук? Май, кой е тесто? Всичко. Нещата са... Имаш една песен, направо на убиват. Пръскътна. Направо на пръснаха. Е тук... Дамички имам да им дам. Тук май сме... Не знам, бе. Кво сме такова сме, човек? Кво да го направиш? Сега ще набият, ще набият. Сега, ми кво сме виновни? Вие тук те връщат си карти, едно друго. Те се ритат под масата 100%, брат. Да, бе, говорят си. 100%. 100% даже. Аре, кой ти даме? Нация е мой. Няма тук. Няма карта, няма нищо. Май трябва да практикуваме повече билото. Слабички си. Или не аз знаем... Аз казах да спустиш камерата, ти викаш не, не. Сега щяхме да се знаем картите, всичко ще да бъде точно. Не, щяхме да ги пием, щяхме да ходим на Банско. Билот няма да ти кажа, няма да ти дам точки. Чакай бе, те са ги взели, как няма кажеш билото, бе? Да няма контра, бе. Браво, Вена! Можеш да вземем 20 точки. Браво. Къде? Как ще вземем 20 точки, бе? Ми, те ги взеха, бе. В смисъл, можеш да вземем 2 точки, ако що не си кажеш билота. Не ги ли вземат те, като сме... Не, капо? Не ги вземат те, не си ги вземе. Майко... Тук ще ма за такова, че на турнир ще трябва да ходи. Не, турнир ме на Банско. Каре. Всичко кос. Въй, те са направо напръснаха, човек. Аз викам, ако искаш да играем една контра. Защото без това... Не, да, те излизат. Аз те ли ще да я набия. Та е контра. Аре, контра на вената. Ако ми дава да изберам пас, това няма пас за ли. Ох, тук ай, може да е. Не бе. Те ли оцелих? Карай другия път. Имаше 8 от една бояне, то оцелих, нали? Не. Терца. Бо да ти кажа. Ох, плачи ме са само като си вия картите. Ето, знам, каро бягаш. Ще играя една купа тога. Тигъл е. Оф, май обърках тук. Не си спомням едната карта, каква им беше. Много е тегало тука. Пак ще фана аз, бе. Пак каро искаме. Ти си Вена. Аре бе, Вена. Не съм. Не съм. На ръка... Ва, човек, направо на унищожиха. Не съм. Голите вятки и асаци. Направо на унищожиха. Направо на унищожиха. Браво на маняците, че добиха. 194, бе. Направо на разцепиха.
Хора, и вие ако искате да участвате на турнира, не е късно, събота и неделя, принципно има турнир днеска, утре, не знам какъв ден сме. Бъде казани, ооо, чуле? А ти ли го казваш шуто, бе? Където ниво, къде мой? А, долу виж има купичка, мой се гледа кой на първо, на второ място. Е, някакъв с 9 точки, някакъв Деспасито ли се казва? Деспасито. Деспасито на първо място, браво на Деспасито. Добре. Това беше всичко от мене и от Вената май, нали е Вена? Или? Не беше всичко от тебе, да знам човек. Банско няма да има. Ама не, аз, не бе, чай, нищо не е свършил, аз сега ще играя още. Ще играя още. Аз нямам надежда за себе си. Аз те излъгах първата игра и загубих. Те ли? Това са ми две загубени от две игри. О май гъд. Еми успех, успех човек, има време да наваксаш. Имаш 5 часа да играеш или 6 часа да играеш. Уш. Колко народ играят. 2 дена. Да се науча да играя. Добре, айде успех, Вен. Аре,